Здравейте, уважаеми настоящи и бъдещи родители! В началото на нашата, надявам се, приятна и полезна среща, искам да ви поздравя с настъпилата пролет. Сезон, който ни кара да ставаме по-жизнени, по-свежи, изпълнени с мечти за лятото, времето, в което прекарваме повече с най-прекрасните създания, нашите любими деца. Искам да ви пожелая да сте здрави, търпеливи, изпълнени с любов и щастие за своите деца. Много ми е приятно да бъда отново с вас и се надявам да ви бъда полезна с познанията си като лекар на темата пневмококова ваксина. За тези, с които не се познаваме, казвам се доктор Снежа Нейчева и съм общо практикуващ лекар. Имам специалност обща медицина, което ми дава възможност да работя с деца. В момента специализирам белодробни болести, което ме прави още по-уверена по отношение на заболяванията на дихателната система. Затова моята практика е голяма и разнообразна и за голямо мое щастие има много деца. Те са от различни възрастови групи и които са всъщност най-прекрасната част от моята работа. Бих искала нашият разговор по този толкова актуален въпрос – ваксините – да протече в следната последователност. Първо искам да ви кажа няколко думи, съвсем кратко, какво представлява ваксинопрофилактиката. Второ, какво представлява точно тази ваксина – пневмококовата, и от какво пази нашите деца. Трето, какви са най-честите притеснения на вас, родителите, и на нас, лекарите, за ваксините и в частност за пневмококовата ваксина. Уважаеми родители, едно от най-големите постижения на медицинската наука през последното столетие е установяване на успешен и траен контрол върху редица инфекциозни заболявания, които са донесли в миналото много смърт, инвалидизация и страдания сред милиони хора. Изразходвани са много средства и са положени много усилия, за да се създадат безопасни и високоефективни ваксини и организация на тяхното приложение. Това предпазва не само отделния индивид, но и цялото общество. Това е най-знаковият и най-въздействащ пример за първична профилактика на заболявания. Безспорните доказателства, че ваксинопрофилактиката е най-сигурното средство за ограничаване разпространението на инфекциозните заболявания до тяхното пълно изкореняване, е примерът с вариолата, както и полиомиелитът, едно от най-жестоките заболявания, което е причинило изключително много смърт и инвалидност сред децата в предходното столетие. Световната здравна организация създава организация за непрекъснато усъвършенстване и разширяване на националните имунизационни календари и въвеждането на все по-модерни, безопасни и ефективни ваксини. България е сред първите страни, които въвеждат универсална ваксина срещу хепатит Б от 1992 година. От 1960 година са комбинираните ваксини срещу дифтерия, тетанус и коклюш. От 1992 година се извършва имунопрофилактика с тривалентната ваксина морбили, паротит и рубиола, която е от 13-месечна възраст. От 2010 година е въведена петвалентната ваксина, включени са в ваксините като задължителни хемофилус инфлуенца и стрептококус пневмония. Всичко това става в период на по-голямо движение на групи хора между отделни страни и континенти и много по-висок риск от пренасяне на заболявания както вътре, така и извън страната. Сами разбирате, уважаеми родители, че се изискват планирани и координирани усилия в световен мащаб. Въвеждат се все по-нови, все по-усъвършенствани ваксини. Те се отличават с все по-малко поствакцинални реакции. По своята универсалност, със своята имуногенност, искам да ви кажа просто с няколко думи, че прилаганите ваксини в България, както и в света, се делят на няколко групи. Живи, така наречените атенюирани
ваксини с отслабена вирулентност, които имитират естествената инфекция. Те предизвикват един дълготраен, сигурен имунитет. Най-често те са еднодозови или двудозови, като например ротавирусните и ваксините, които срещу морбили, паротит и рубиола. Втората голяма група ваксини, това са инактивираните, тъй наречените убити ваксини. Те са по-слабо ефективни от живите ваксини и за това са необходими няколко дози за дълготраен ефект. Съвсем кратко ще ви кажа за третата група токсоиди, които се прилагат само една ваксина, дифтерия и тетанус. Има така наречените полизахаридни ваксини, които се използват за повишаване имуногенността. Имат такава съставка полизахаридна, която е свързана с един белтъчен носител, който играе ролята на дълготрайна имунна памет. Имунният отговор, уважаеми родители, при кърмачетата, както и при по-големите деца в ранна кърмаческа възраст, се състои в способността да генерират клетъчен и хуморален имунитет след едновременно приложение на няколко ваксини. Приблизително 90% от кърмачетата генерират такъв активен защитен отговор след приложението на първата серия дифтерия, тетанус, коклюш, както хепатит, пневмококи, инактивираната полиомиелитна ваксина. Всички те се прилагат между първият и шестият месец от раждането. Искам да ви кажа нещо много важно и бих искала просто да му обърнете по-специално внимание. Съвременните изследвания не подкрепят хипотезата, че приложението на голям брой ваксини претоварва, отслабва или изчерпва имунната система. Обратно, децата в ранна кърмаческа възраст притежават способността да реагират срещу голям брой ваксини едновременно, а също и срещу други чужди агенти в околната среда. Осигурената от ваксините защита срещу голям брой бактериални и вирусни патогени предизвиква срещу отслабване в кавички на имунната система и вторични бактериални инфекции, често причинявани от микроорганизмите, срещу които са ваксините. Вторият важен момент от нашата среща, както ви съобщих в началото, е да опитам да ви обясня най-общо и достъпно, малко по-подробно, специално за пневмококовата ваксина. Пневмококите, уважаеми родители, представляват, правилното име всъщност е стрептококус пневмони, са бактерии, които причиняват широк спектър от заболявания, от леки симптоми, които са като настинка, като ушни инфекции, до тежка пневмония, до инфекции на кръвта, до менингит. Бактерията, уважаеми родители, се предава като обикновена настинка. Когато микробът попадне в човешкият организъм, той обикновено стига до носа, гърлото и ушите. Причинява така наречените симптоми на настинка, кашлица, болка в гърлото и ушите. Понякога бактерията обаче може да попадне в белите дробове и да причини симптоми на пневмония, която се изразява в затруднено дишане, тежка мъчителна кашлица, повишена температура. Много рядко, но се случва пневмококите да нахлуят по-навътре в тялото и да причинят инфекция на кръвта, така наречения сепсис, който вече протича твърде драматично, с много висока температура, силна отпадналост, или менингит, който вече протича с една повишена температура, силно главоболие, повръщане и схващане на врата. Никой не би могъл да знае какъв е процентът, в който тези така често срещнати обикновени настинки могат да се превърнат от леко заболяване в по-тежко. Това обаче, искам да ви кажа, случва най-често при бебета, при малки деца или при възрастни хора. Пневмококовите заболявания се диагностицират с кръвен тест или ломбална пункция, но обикновено това се прави само когато детето или човекът е много болен, когато има опасност от инфекцията да настъпи в сепсис, т.е. в кръвта, съмнение за менингит
или изобщо, когато става въпрос за застрашаване на живота. За да се види дали бактерията, която причинява настинка, ушна инфекция, пневмония, менингит, е всъщност пневмокок. Разбира се, веднага ще се зададете въпроса, често ли се срещат пневмококите, да? Те са много често срещнат бактериален причинител на респираторни инфекции. Въпреки, че настинката и грипните вируси са много по-често от пневмокока, бих казала, че пневмококите са едни от най-честите бактериални болести. От менингита в детска възраст, т.е. детският менингит, пневмококите всъщност са най-честата причина за този менингит. Заболяването никога не е било документирано или да бъде проучено от Центъра за контрол на заболяванията, от лабораторният или лекар всеки път, когато се открие случай. И затова ние не бихме могли да знаем колко много често се случват пневмококите, защото сами разбирате, че се говори за изключително малки деца. Ваксината излезе на пазара през 2001 година. След нейното вкарване в употреба, бих казала самата аз като лекар, тези случаи в моята практика, както и в публикациите в нашите специализирани списания, се съобщава, че случаите на тези заболявания, за които досега ви съобщих, са намалени на половина. Сериозните пневмококови инфекции, като пневмония, като сепсис, като менингит, все още обаче продължават и се срещат при много малки кърмачета, говориме за деца под 2 годишна възраст. Или при по-големи деца, които са около 6-7 годишна възраст. Вторият изключително важен въпрос, който всеки от вас се задава, това е: лечимо ли е това заболяване? Да. Не мога да кажа, че ако децата не поставят ваксина, всички, които се разболеят, ще загинат. Нищо подобно. Заболяването е лечимо. Сериозните инфекции обаче изискват задължителна хоспитализация. Лечението протича с тройна, четворна антибиотична комбинация в продължение на дни. Пневмонията, както и по-леките инфекции, може често се лекуват с продължителни антибиотични лечения, както в болница, така и продължават с перорални антибиотици. Сами разбирате колко е важно детето да бъде предпазено от тези инфекции. Сами разбирате, те са често срещнати сред децата. Задължително веднага възниква въпроса: кога трябва да се постави тази ваксина срещу пневмококи? И би ли могло да не се поставя тази ваксина? Искам да ви кажа в заключение към този момент, по този въпрос, че това, уважаеми родители, е един изключително елегантен начин за предпазване на вашето дете на възраст от 6 седмици до 5 години срещу бактерия, наречена стрептококус пневмония. Тази бактерия, разбирате, че може да причини сериозни заболявания. Отново ще ви ги кажа, надявам се добре да ги запомните: менингит, сепсис, инфекция на ушите, т.е. тежък отит, както и пневмония. Ваксината, която съществува в България, се казва Симфлорикс. Симфлорикса помага на тялото да създаде собствени антитела. Антителата са част от имунната система на децата, на човека, които ще предпазват вашето дете срещу заболяванията. Какво трябва да знаете преди Симфлорикса да бъде приложена на детето ви? Той не бива да се прилага, ако детето ви е имало някаква алергична реакция към предходна ваксина. Ако е дало някакви признаци на алергична реакция, като например кожен обрив, някакъв проблем с дишането, подуване на езичето, ако то е имало тежка инфекция след ваксината, ако то е имало тежка инфекция преди ваксината, даже бих казала пред 20-30 дни напреди това, която е протекла с висока температура над 38 градуса, тази ваксина трябва да се отложи.
докато детето не се излекува напълно, докато не му бъдат направени изследвания и не е сигурно, че детето е напълно здраво. Това, което вие трябва да обърнете внимание и което лекарът няма как да знае и да ви попита насочено е, ако сте забелязали детето да има някакви кръвонасядания по тялото, ако когато се чукне или удари, или вие го чукнете или ударите по някакъв начин, се получават синини, които се задържат. Искам да ви кажа, за да бъда честна спрямо вас, че всички деца, които са вакцинирани, не може да се каже, че абсолютно всички вакцинирани деца ще бъдат абсолютно предпазени срещу тази инфекция. Не, те могат да се разболеят. Но тяхното заболяване ще протече невероятно по-лесно, много по-кратко, може даже да не се наложи хоспитализация на детето. Искам да знаете, че Симфлорикса, като всички ваксини, съдържа някои примеси. На първо място ще ви кажа, че съдържа натрий, който натрий е изключително малко, той е около 1 милимол на литър и поради тази причина на практика може да се пренебрегне като съдържание във ваксината. Ваксината се инжектира винаги в мускул, обикновено на бедрото или в мишницата на ръчичката, но най-често това става в бедрото. Курса, който се прилага редовният курс, най-честият курс, който се прилага, е от 4 инжекции. Това е според официалните препоръки. Това са на 3-я, 4-я, 5-я месец при детето, както и бустерната доза, която се прилага една година след 3-я прием. Тя се казва реимунизация. Има и така наречената алтернативна схема, ако се започне поставянето на ваксината след 7-ят месец на детето. Това, което вие трябва да знаете, е, че тази ваксина може да се прилага над 6 седмици, т.е. трябва детето задължително да е минало месец. На кърмачета, които са на възраст от 7 до 11 месечна възраст, както казах, се прилагат две инжекции. Интервалът между тези инжекции винаги е най-малко 1 месец. Изобщо интервалът между ваксините трябва да знаете, че винаги е 1 месец. На тези деца, които се прилага на възраст от 12 месеца, защото може по някакви причини да бъдат отложени Симфлорикса спрямо останалите ваксини, от 12 месеца до 5 години се прилагат две инжекции, като интервалът между двете инжекции е най-малко 2 месеца. Ако детето ви пропусне някаква инжекция, по някаква причина, не бива да се притеснявате за това. По-важно е да сте спокойни, да сте сигурни, че не се избързва с ваксината. Поради тази причина, просто се уговаряте с вашият лекар и нататък се продължава схемата на приложение на ваксините. Първото, най-важно нещо, от което се притеснява всеки родител, не бих казала, че лекарите също не се притеснява, това са нежеланите реакции. Както всички лекарства, това лекарство може да предизвика нежелани реакции. Въпреки, че трябва да ви кажа, те са много редки. При приложение на това лекарство могат да се наблюдават няколко типа нежелани реакции. Едните се наричат много чести. Това са такива реакции, които могат да се наблюдават, примерно, при повече от децата. Едно на 10 деца. Болка, зачервяване и подуване на мястото на инжектиране, повишена температура от 38 градуса, а понякога и малко повече със треска, чувство на сънливост, чувство на раздразнителност, загуба на апетит. Аз искам да ви кажа, че в приложението на тази ваксина вече 10 години, мога да кажа, че тези симптоми съм получила примерно за не повече от 10 деца. Тоест, въпреки, че се наричат чести, не бих казала, че са толкова чести. Към тези симптоми може да се прибави и симптома на втвърдяване на местото на инжектиране, което се получава малко по-често, бих казала, от другите, които изредих. Съществуват нечести такива странични явления от ваксинката, които всъщност се наблюдават при 1 на 100 деца. Това е диарията или повръщането, това е необичайният плач,
Искам да ви съобщя също така, че съществува и така наречената апнея, т.е. внезапно временно спиране на дишането. Тези, както разбирате, странични нечести реакции се получават твърде рядко. Аз лично, да благодаря на Господ, не съм получавала такава реакция до сега въобще. Съществуват и така наречените редки, които се наблюдават при 1 на 1000 деца. Това са най-опасните странични ефекти на ваксината, която обаче не се отнася само за пневмококовата ваксина. Това е характерно просто за всяка ваксина. Гърчовете, уважаеми родители, знаят, че това са основните притеснения на всеки родител. Гърчовете, които могат да бъдат без температура, които могат да бъдат с температура, това са уртикариалните реакции, алергичните реакции, които могат да бъдат кожен обрив, които могат да бъдат също така различни други алергии, както и колапса, който представлява внезапно настъпваща мускулна отпуснатост на детето с бледост или посиняване на кожата. В крайна сметка, трябва ли след всичко, което ви изредих, бебето да бъде вакцинирано с ваксината против пневмококи? От една страна ви казах колко болести причинява пневмокока, колко осложнения, колко големи проблеми може да настъпи при едно много крехко дете. Казах ви, че тези неща се срещат при деца, които са до 2 годишна възраст. В същото време ви изредих купища странични ефекти, които ушким се срещат не много често, но на практика се срещат. И човек се обърква ужасно. Ще се опитам да ви обединя така няколко важни причини, заради които е добре да поставите ваксината на детето. Основната, най-важна причина е, че всички заболявания, които аз изредих, не бих казала, че се срещат супер рядко. Искам да ви кажа, че биха оставили много сериозни последици в здравето на детето. Пак подчертавам, че това се среща в най-крехката възраст на детето. Кърмаческата възраст. Има обаче неща, които вие може да направите, за да предпазите детето както от странични действия на ваксината, така и по-лесно детето да приеме тази ваксина. Ами това е кърменето. Когато вие кърмите бебето си, шансът да се разболее значително, първо, намалява. Второ, кърмата самата има антитела, които се намират в лигавицата на носа, в белите дробове, червата. Така че по този начин детето много по-лесно ще приеме както ваксината, така и бактерия, ако се срещне с него. Ако родителите, когато пристигнат в кабинета, сами разбирате, че и за нас лекарите не е никак лесно да се справим с проблема, да разясним на родителя колко е важно, в същото време да се съгласим с него, че си има изключително опасности. Ако родителите, като дойдат в кабинета, ги попитам, крайна сметка, те желаят ли да поставят ваксината, както останалите, така и тази ваксина, те ми кажат, че не желаят. Аз ги питам просто какво време те смятат, че ще продължат кърменето на своето бебе. Ако тези хора ми кажат, че те смятат да кърмят бебето 3 месеца, аз убедително ги съветвам да поставят ваксината почти без да се помнят. Ако те кажат, че бебето ще бъде кърмено 1 или 2, биха могли да направят обратният избор за ваксината. Някои родители се притесняват, че колкото по-силно противодействаща една ваксина, толкова по-голяма е рискът от трайното увреждане. Изследванията не показват такава връзка. Но въпреки това, вие родителите се притеснявате. Друга причина някои родители да отказват тази ваксина е като казват да, нашето бебе се кърми, то няма да посещава детска ясла, няма да има контакт с толкова много болни деца. Ако е възможно, ваксината е добре да не се поставя на бебета през същият месец, когато се поставят други ваксини, които съдържат още едно вещество, което искам да ви спомена,
което се спряга в интернет пространството, това е Луминия. Някои ваксини само съдържат тази сплав и искам да ви кажа, че пневмокока е една от тях. Затова аз лично предпочитам ваксината да се поставя самостоятелно, да не се съчетава с други ваксини, с оглед на това, да не се предозира точно тази съставка на ваксината – алуминия. Тоест, пневмококовите заболявания могат да бъдат много сериозни или да причиняват само незначителни раздразнения. Проблемът е обаче, уважаеми родители, че не знаете кога ще стане заразата на вашето дете. Микробът е доста често срещан в яслите, в училищата, на касите в близкият магазин за хранителни стоки. Освен ако не сте с тайно цвете, докато ходите извън къщи детенцето да бъде гледано от някакви ваши близки, но каквото и да правите, детето все в един момент ще бъде изведено и ще има контакт с всички тези случаи, които ви изброих. Отново да възниква въпрос. Трябва ли да вакцинираме детето си? Това, разбирате, е въпросът на десетилетието на много родители. Едно време повечето родители просто следваха съвета на личния си лекар и вакцинираха децата си. Почти всички родители са объркани, тъй като са чували за тези странични действия на ваксините и проблемите, които са свързани с тях. Лекарят им казва, че ваксините са напълно безопасни, че няма място за притеснение, но от друга страна, приятелите им казват, че ваксините могат да бъдат смъртоносни, че те са луди, че ще вакцинират децата си. Сблъсквайки се с тази противоречива информация, родителите имат много въпроси. Те не искат детето им да боледува от сериозни заболявания, но също така искат да се запознаят с потенциалните рискови и страничните ефекти на ваксините. Моята цел, доколкото е възможно, е за всичко това, което се сещам, да ви дам отговори, да ви дам един балансиран поглед към плюсовите, към минусите от вакцинирането, така че всъщност вие да вземете едно информирано решение. Преди да ви кажа какво... Всъщност това, което ще ви кажа, нали, като заключение, искам просто да съобщя едно изключително важно нещо, което до тук съобщих за натрия, казах ви за алуминия. Искам задължително да ви кажа, че вече не съществува въпроса за живака въобще. Това също много се пише в интернет пространството. Спекулира се, бих казала с това. Надълго и на широко, че живака или така наречен тимерозал го има. Искам да ви кажа, че няма живак във ваксините, както и няма живак в пневмококовата ваксина. Сигурна съм, че това е един въпрос, който е трагичен за толкова семейства, чието деца са засегнати от живака в предходните ваксини. Но искам да знаете, в момента живака трябва да се извади от това уравнение. Никога няма да ви кажа, вие задължително трябва да вакцинирате детето си. Никога няма да ви кажа също, вие сте луди, ако вакцинирате детето си. Задължително ще ви предложа своя възглед за важността на това дали да вакцинирате или не детето. Извън кабинета на личния си лекар, родителите няма какво да прочетат, което да не ги плаши допълнително от ваксините. Не искам да ви оставям в ръцете на тези статии, които са изключително нереални в повечето случаи. Добре ще бъде всичко, което знаете за ваксините и заболяванията, които предотвратяват, да е научно обосновано. Лекарите, включително и аз, учат много за болестите в медицинското училище, но ние, искам да ви кажа, че учим изключително малко за ваксините и всичко това ние вършим допълнително с новостите, които излизат, запознават ние всички фирми, които произвеждат ваксини и всеки един от нас изключително активно се интересува, защото всички ние искаме да бъдем изключително лоялни към своите пациенти. Ние никога не учим в самия университет и когато учим фармакология
за съставките, които съдържат ваксините, за начина по който те нали, ще трябва да се прилагат по отношение на безопасности. Но след това се запознаваме изключително задълбочено. Има изключително много конгреси, които обединяват лекарите по отношение на новите ваксини, за тяхните странични ефекти. Всичко това ни се предлага изключително задълбочено. Съществуват така наречените академии, в които ние участваме по няколко години по отношение на една ваксина, където ни се предлагат и плюсовите, и минусите на ваксините. Искам да ви съобщя за така наречения аутизъм. Всички вие знаете за тази болест. Възможна е връзката между аутизма и ваксините. В съзнанието на всеки родител сега и днес стои този проблем. Изследванията, родители, които са, уважаеми родители, които са проведени в Харвард, в Джонс Хопкинс, в университета на Арканзас, разбирате, университети, които са световни, както и университета в Калифорния, в Дейвис, посочват, че много деца с аутизъм имат голямо разнообразие от подобни здравословни проблеми, като автоимунни заболявания, алергии, възпаления на мозъка, метаболитни дефекти, които са свързани, освен с ваксините и с изключително много химикали, които се намират извън нашите тела. Техните мозъци и органи могат да бъдат засегнати от натрупването на тези екологични химикали. Въпросът е, създават ли химичните вещества в ваксините достатъчно условия за такъв проблем, за да се стигне до аутизъм или напротив? Дали ще дадем отговор на това предложение? Честно казано, не виждам как можем това да го направим. Ще се нуждаем от много хиляди изпитвания върху деца, което сами разбирате, че не може да се случи. Дори тогава, въпреки всичко, ще е трудно да се докаже тази връзка. Някои изследвания, които са проведени в последните години, долу-горе успяват да покажат всичко доказателство за връзката между ваксините и аутизма. Въпреки това, по същата причина е трудно да се докаже, че и няма връзка. Не можем да намерим еднозначен отговор по този въпрос. Какво да правим тогава? Какво да правим, ако детето получи някаква странична реакция от ваксината? Дали да продължим? Всичко това, уважаеми родители, се решава според детето. Решава се според това странично действие, посещава се съответният специалист, ако има алергична реакция, алерголог. Ако реакцията на детето ви е свързана с някаква обща интоксикация, правят се изследвания и така се преценя. Еднозначна формула да се спре ваксината или да се продължи ваксината задължително не съществува. Искам само да ви кажа за нещо, което е изключително често. Това е температурата. Всеки от вас е сблъсквал с такъв проблем след поставяне на ваксина. Ако детето ви получи стандартни странични ефекти, като нервност, леко повишена температура, болки в тялото или леко зачервяване на място на инжектиране, не е нужно да се изпада в паника. Просто е необходимо детето да бъде обгърнато с любов, наблюдавано, да му се постави студени компрещета. И това просто за няколко дни изчезва. За тежките реакции, аз мисля, че ви казах достатъчно много. Аз мисля, че основното нещо, което най-много се среща, наистина в практиката най-често среща, това е температурата. Вие сами разбирате, че ако температурата след ваксината се свали за ден, всичко е наред. Ако тя обаче не иска да преминава, ако има някакво задълбочаване в състоянието на детето, е необходимо задължително да бъде прегледано детето. И след като бъде прегледано, разбира се, детето ще бъде преценено, доколко това е свързано с ваксината, защото понякога може да има съвпадение на поставяне на ваксината и развитие на някаква вирусна болест. Аз бих ви дала и няколко съвета допълнителни. Не само за пневмококовата ваксина, за всяка една ваксина. Желателно е преди ваксините да дадете на детето известен стимул на имунната система. И може да добавите, например, някаква добавка, съдържаща омега-3 мастни киселини. Искам да ви кажа, че недостига на здравословните омега-3 мастни киселини представляват един на практика риск по отношение на това децата да боледуват по-често или просто да преживяват ваксините по-трудно. Пробиотиците.
Тези полезни бактерии, които живеят в червата на децата, играят изключително важна роля също в регулирането на имунната система. Бихте могли да дадете пробиотик на детето в рамките на няколко дни преди поставяне на ваксината и 10 дни след ваксината. Витамин А, например, това е един специфичен витамин. Той помага за неврологичното здраве на детето. Помага за контролиране на реакцията на имунната система към инфекции, както и към ваксини. Счита се, че този витамин играе защитна роля на мозъка от страничните ефекти на ваксината. Бихте могли да дадете витамин А веднъж дневно в продължение на 3 дни преди ваксината, след което продължете да приема всеки ден детето в продължение на 10 дни. Кърмачетата могат да получат около 1500 международни единици дневно. Малките деца, децата в предучилищна възраст до 2500 единици, а по-големите около 5000. Разбира се, всичко това трябва вие задължително да говорите с вашия личен лекар. Само две думички искам да се върна и да спомена за алуминият. Това наистина е токсичен химичен елемент, който обаче не може да бъде премахнат от ваксините. Той обаче може да бъде в изключително минимални дози, както е в случая. Защото, уважаеми родители, всъщност той е този, който въздейства на имунната система, за да се получи по-добър отговор към ваксината. Така, отстраняването на алуминия напълно би било намалило действието на ваксините. Искам да знаете, че целият този проблем за вакцинирането на децата и представлява една социална отговорност. Не мога да ни го спомена това нещо, защото това е изключително важно за нас, като хора, които живеем в общество, и това ще доведе до едно възпитание на нашите деца. Някои родители не са готови да рискуват заради много големите рискове, страничните ефекти на ваксините, и така те избират да пропуснат вакцинирането на децата си. Техните деца обаче разбирате, че се възползват от колективният имунитет. Тоест защитата на всички вакцинирани около тях деца, като избягват риска от страничните ефекти на самите ваксини. Този подход сами разбирате, че е егоистичен, защото за да има такъв общ колективен имунитет, има много деца, които са с поставени ваксини. Когато вие трябва да вземете решение, аз бих ви посъветвала горещо да не избирате този егоистичен подход, защото всъщност вашето дете е част от всички деца в нашата държава. Искам да си задавате въпроса също, какво би се случило, ако вашето дете се наложи да напусне държавата, да отиде в държава, където няма пропуски от ваксината, но не биха приели детето ви просто поред този въпрос. Понякога родителите ми казват, че искат да изчакат, докато детето им стане на 2 годинки, за да започнат вакцинациите. Те твърдят, че това забавяне позволява на имунната система, на нервната система да бъде развита напълно и да посрещне ваксините по-добре. Не бих казала дали това е вярно, защото по този въпрос не е провеждано никакво изследване. Не искам да забравяте, че някои от тези заболявания, като хемофилус инфлуенции, като пневмококи, се срещат единствено и предимно в кърмаческа възраст, както ви казах в началото на своята презентация. Това са заболявания, които се срещат най-често до 2 годишна възраст. Ако вие изчакате да поставите ваксината след 2 години, вашето дете го оставяте на риска да се разболее от тези болести, да получи някакви такива осложнения, и всъщност оттам нататък поставянето на ваксината не е с толкова голям резон. Според мен е добре да вакцинирате детето си срещу по-сериозните заболявания в кърмаческа възраст. Ще ви съобщя отново, това са хемофилус инфлуенца, това са пневмококите, това е ротавируса и коклюшната ваксина. Тези ваксини са поставени в това време, са най-ефективни срещу тези заболявания. И ако вие пропуснете този период, не е сигурно дали поставянето на ваксината ще бъде толкова
важно. Повечето родители, които обмислят да вакцинират децата си, попадат в някои от тези три категории. Едните, които вярват, че ваксините са важни, че заболяванията са рисковани и поставят ваксини на детето си. Вторите, които вярват, че повечето ваксини не се струва риска от тях, че заболяванията са тежки, умуват и все пак ги поставят. Има и трета категория, които не поставят ваксини на децата си. Мисля, че ваксините са много важни, но ми се иска да се обърне по-голямо внимание на проучванията за безопасността и възможните странични ефекти на ваксините в световен мащаб. Иска ми се да намерим начин да произвеждаме ваксини без да използваме животински или други тъкани. Иска ми се да можем да правим ваксините без алумини и други химикали. Имаме една мечта във ваксините да има всъщност да дойде свят без инфекциозни заболявания, ваксините да бъдат 100% безопасни. Това може да се случи някой ден, защото медицината се развива, уважаеми родители. Много ще е работата по този въпрос. Можем да се обзаложим, че това ще се случи обаче. Ваксините, когато започнах своята практика, бяха предимно живи ваксини. Когато децата започнаха да получават твърде много странични действия от тях, навлязаха в България битите ваксини. Те дадаха възможност както лекарите да бъдат по-спокойни, така да бъдат по-спокойни родителите. Искам нашият вакцинационен график да бъде най-безопасният. Искам родителите навсякъде да се чувстват сигурни и уверени във ваксините, които да дават на своите деца. Надявам се, че съм отговорила на повече ваши въпроси. За мен е чест, че имам привилегията да ви предложа насоки, да ви дам напътствия относно тази неясна и твърде противоречива тема. Децата ви са безценни и вие имате право да направите своето информирано медицинско решение. Пожелавам ви много здраве и всичко най-хубаво!